5 месеца. 5 месеца грайнд и хъсъл. 5 месеца, в които не съм се оплакал нито веднъж. 5 месеца, в които качвам съдържание всеки ден в социалните мрежи, ей така както майка ме е създала от тази малка оранжерийка зад мене. Сигурно се питаш какъв е резултатът от тези 5 месеца. Аз ще ти кажа. 25 милиона гледани и 70 хиляди последователи в социалните мрежи. Момчето от нищото. И сега искам да те питам нещо много просто. Кога съм те излъгал? Кога съм ти казал нещо, което не е истина? Аз ще ти кажа кога. Никога. И ако някой твърди обратното, коментарите са отворени. Нека го докаже. И сега нека хейтът започне, защото знаеш ли къде е иронията в случая? Иронията е там, че хората обичат да ги лъжат. Обичат сладките приказки и празните обещания. Но когато някой застане и започне да говори истината в очите им, започва и хейтът.